Здравейте хора, днес ще отидем при приятел. Ако не направи Роби купчето една страна за 1 минута, тогава ще направи някакво предизвикателство. Знаеш ка? Снимаме видео. Ще можеш да наредиш Роби купчето за 1 минута? Да. Добре, дай. Само кази почваме. Нека да е силното любимия ми цвят. За 1 минута започва сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 и за 34 секунди бе, демек, че можеш, няма да правиш предизвикателство. И много хора мислят какво ще е предизвикателството. Гледайте втора част.